Има няма от 20 минути не съм се правил на идиот. Сега хубаво ви разказах една история. Обаче не ви казах, че аз освен тези умения на сцената, съм и голям ловчия. Невероятно ловчия съм. И даже мене ме е гонил гилиган. И аз от тогава почнах малко да позекваме. Ама сега като се сетих, пак почнах. Да спомня си последния път, когато бяхме на лов с бай Милен, да с него бяхме на лов. И бай Милен държи по пъшката, пък аз държа нищо. Защото съм помощник ловчия. И както си вървим, изведнъж гледам един заспал заек. Ама спи, даже похърква. Викам, бай Миленчо! Абе, заспал заек, бе! Пак той вика, не бе, той някой от балета да има там на поляна. Викам, бе, Миленчо, бе, заек е, виждам мушите, заек е това. Той вика, хубаво, добре, събуй се по бос, обуй тървата си и давай на пръсти като балерини да се чуем. Събухме обувките и тънахме на пръсти като балерини да се чува. Като наближихме заека, бай Милен вика, достатъчно ще го уча. И като цели са. Цели са 15 минути са цели! Наряза и 2 мезета, между другото, но... И като направи като скокна ония заек, аз го подгоних, ма тук армен заек и полицейска кола в Франкфурт стигат. По едно време гледам бай Миленчо подскача на един крак, вика, учил съм си тарлъка. Викам, бе, къде са целиш, къде стреляш, бе? Пак той вика, по пушката гръмна малко по-късно, къде я смъкнах надолу. Тя пушката била бавно загоряща. Как да бяхме още 100 метра, изведнъж гледаме един гилиган. С 14 малки гилиганчета. И 12 гилиганчета сучат мляко, а за две няма... Абе, питайте Маша. Вildschwein. Викам, бай, Миленчо, дай да не го се качваме, защото този пилот са много опасни. Мога да ни подгоня, като се гледах как танцувам на Нова година, може да ни стигне. Той вика, успокой се, ще го учат, а не я мръдне. И като са, цели са 50 минути са цели. И като направи като скокнал не гилиган, че като ни подгони, бай Милен бега напред като Мерцедес, а аз нямам като Мерцедес. Хубаво, ма, по едно време гледам ти гилигама настигама. И викам, чакай, ще се разкачам и мине отдолу. Аз не го се разкачах и той хубаво мина отдолу. Ама като му големи зъбите. И като ми закачи гащите, и ги отнеси барабар с долните. И аз останах по безгащи. Ама се крия зад едно дърво да мъвите гилигана, защото женски. По едно време гледам бай Миленчо виси на един клон и той е безгащи. Между другото и професор изкочи 3 гъби от някакви храсти, трябваше да е безгащи. Не знам какво ставаше. Викаме, бай Миленчо, абе стреля, че гили чунова храта се връща, бе! Той вика, успокой се, качи се, ще го стреляме двамата, защото пушката цевка. Ама аз се качих на дървото. Бай Миленка взе, че изтърва пушката. Тя като падна с приклада надолу. Ау! Като гръмна нагоре, напълнени задните части са чуми. Ако знаете как боли. После един месец, като ми се доходи и бягам на стрелбището, защото е опасно. Взема за стреляне. Да не ви говоря как ма базикаха, не, но вика, ще вземем при нас при военните в артилерията. Даже и балета ма базикаха, викат, на другия ти рожден ден ще ти подариме дезодорант Кензо. Между другото, майка ми каза, че следващото турне ще правим спектакъл безплатен в моя чест. Некъде да е, в резервата Серенгети.
Затова съм казал повече, никакво ходене на лов. Намерил съм си далеч по-безопасно поприще. Ще бера с гъби, с професора Гъби ще бера. С гъби така. Защото няма нищо по-важно от този свят. Няма нищо по-важно от това да сме живи, да сме здрави и Бог да ни пази. Браво! Златко транслейт.